спрете го! Нещо не съм направил, просто отидах едно буклуче. Направо не може да повярва човек какво хората си мислят. Глупости, глупости. Съвсем сериозно ви казвам, абсолютно невинен съм. Вие какво мислите, аз съм? Ви казвам нещо. О! О! Тук пише, че ще има друга танцова група. Error. 434. Извинете. Готова ли сте за приключения?
Там и зацы зеленый электрик. Готовились за приключения! А это как хорошо, или как ты указывает на английский? It's adventure time. Какво стана? О, Фин, ами явно тази подправка, която намерихме в тъмния вулкан, не е била подправка, а заразна вулканична скала. Ужас! Как мога да ти помогна? Ами, според действията, които направих, имам 3 дни преди да се превърна в скала. И за да се оправя, ще ми бъде нужен много силен магически коктейл. Джейк ми помага с съставките. Здрасти, Джейк? Защо изглеждаш така? Аз му заръчам да бъде в тази си форма, тъй като е най-полезна за Земя. Но не се тревожи, Фин. Не бих те пуснала на такава опасна задача без допълнителна помощ. Хей, Марси! А, нова китара? А, да, подарък ми от сладкотъвка, за това, че съм тук. Яко. А за мен има ли нещо? Нека после говорим за това. Сега, внимание! За отварата са ми нужни още само 3 съставки. Парче от короната на царството. Звезда от пихтината вселена. И камък от ропята на принцеса Пламък. Доста странни съставки търсиш, дърколина. Тишина! Сега, готови ли сте за този подвиг, за който ще бъдете възнаградени с много... почести? И китара. О, моля ви! Моля ви! Моля ви! Бите шум! Спасете ме! Спокойно, спокойно. Виж, така и така вече съм тук. Разбира се, че ще ти помогна. Нали? Ще направя всичко, което поискаш. Жалко само, че Джейк няма да с мен. Съжалявам, Фин. Фин! Нямам време за това! Води ме към замъка на царството! Към замъка на царството! Чакай, какво? Слушай каква песен ти измисли! О, моите герои! Е, как какво? Това е пространствено мозъкоокулярен уред. Машинката ни помага да следим пътешествието през очите на Фин.
А ето вече пристигнаха. Това беше бързо. Какво стана? Сигнала. Изчезна. Съставките, които ми трябват. Е, ама разбира се, всичко е тук. Готови се напълно, приятелко. Ами, моята нова бежична електронна тритаксова Wi-Fi кафтара, с която бях тратен тук. Нека обсъдим това по-късно, когато няма да ми бъде толкова лошо. Хайде! Ауфидерзейн! Мисля, че... Сигурна ли си? Добре, да. Нека тръгнем натам. Не! Натам? Как тръгнем натам? А! Фиона! Дълфи! Маршал! Малце ли? Откакто премина през портала и не може да запомня имена. Какво имаш предвид, Марио? Все тая, какво правите тук? Мислихме, че сте победени. Мислихме, че сте мъртви. Така де, затова бяхме изпратени тук да довършим мисията ви. Стига, положението е много по-лошо. Царството е тръпнало от така Белорога. Трябва да помогнем на Белодрога! Сериозно? Да! Не мога да повярвам, че сме били заменени от тези слабаци. Красавци имаш предвид. Грозни ли ни нарече? Ти виждала ли си се в огледалото? Ела ми. Добре. Така и така всички сме тук, да се съюзим заедно срещу царство. В името на Пиви! Добре. Предполагам. Йей, вече започваме да работим заедно! Хайде, към замъка на царство! Замок на зал.
чутка, може би не. Спри веднага, студ! Какво си мислиш, ще правиш? Вие двамата ли пак? Нали ви сритах задниците вчера? Какво правите отново тук? Виждате ли, че имам гост? Тук сме, за да те победим, студ. И да вземем парче от короната ти. Пак! Що ми искате да изпите цялата ми ледена сила? Заповядайте! Този път не сме сами, студ! Какво правят тези двамата тук? Вие две сте канонични герои. Кого наричаш камиони? Майко, спри! Мина! Сега! Вече си поведен, студ! Мой стай! Хайде! Изгубихме цял ден! Трябва да продължаваме нататък! Съгласна съм! Както никога! Към пихтиеното царство! Фиона! Тръгвай, Фин! Мечът ми е на парчета, а и ще да се погрижи за Белодроба! Добре! Пазете се! Хайде, бъде вропче. Всичко ще бъде наред. Кюта! Гринчето ми! Огни! Уэк! Аз ще пия тук за опасности. Знаеш какво? Добра идея, Маршал. Марси, ти ако искаш си, полегни до мен. Ио, само през трупа ми? О, да, Марси. Това беше лесно. О, знаеш как не ти харесва. Аз смятам да се оттеглям от това приключение. Но не и без оплатата ми. Стой на място, Маршал! Предизвикваш ли ме? Избрал си да крадеш грешната китара. Нека видим. Това бяха доста бързи рефлекси. Като за момиче! Фин! Помогни ми да е! Дори глупавото ти гаче не иска да ти помогне. Чакта. Маршал е този, който се опита да ни обере. Добре, че бях аз да се справя с него. К-
Каква е тази бряма? Кой смее да ме буди от подмладяващия ми сон? Амай, Лопин! Защо не каза, че ще идваш? Щях да си облека нещо по-питието ме! Принцеса, това беше... Ужасно! Неповторимо искаше да каже! Опи! Винаги знаеш как да размекнеш пиктинките ми! Какво под дяволите, Фин? Нямаме време за това. Ехо, сладкодъвка е болна, трябва да й помогнем. Какво прави тази изпъкнала да пресарка тук и защо пак помагаш на сладкодъвка, а не на мен? Защото тя е болна и само твоята звезда може да я спаси. А какво ще получа аз, замяна? Ще те оставя жива. Дезодорант, какво поискаш? Добре. Искам да ми стане скяте! Кво? Я, а, да, за, е! Веднага! Защо? Вие рано се ще познавам. Вие сте. Какво е това ужасно място? Кво сте вие? Фин, имам идея. Най-добрата идея на света. Най-добрата идея на света. Чест препознат. Добре. Ето. О, да. Какво правиш? Опа! Ясни! Аз съм принцеса Пиктина Вселена, ти си новото ми гадже! Виж, Фин, толкова сме близо, остава ни още само една съставка. Нали? Към билза на принцеса Пламък! Ей! Не ти ми остана. Извинявам, че така те оставих на последната ни среща. Лъжеш! Прехвърчат пламъчета между вас, дамата. А? Стой, извън това, зомби! Някой май е погледния период от месеца. Добре, оставям ви. Слънцето ме убива. Принцеса, много те моля, помогни ни. Твоята добра приятелка с дъвка е в беда. Само твоят кристал може да я спаси. Дъвка е болна? Да. Добре, ще помогна. Много правя за нея, не заради теб. Много ти благодаря, принцеса. Момент. Много ти благодаря, принцесо! Оооо!
Пепин! Айде, Марси! О, не, това беше по-лесно дори от пихтията! Бил! Си при пихтиката! Ах ти малък! Новият ми потник! Не си познава въглен такъв! Фин! Дръж ми микрофона! Окей! Сега чаквах фраяската вайда, нали? Стига! Стигнете се, принцесо! Опа! А, пада! Ето, носа ви всичките съставки. А, ванилия за подобряване на аромата? Не. Не. Не жалко. Предпочитам експерименталните ми отвори да са с вкус на ванилия. Предпочитам да се сгъзнеля, не? Ето! Тези неща трябва да отида в ментовия блендър. Ясно, дайте ме. Особено тази. Готово? Дай на мен! Ето, принцесо! Пинете си! Да го изпия. Да. О, Фин, ти нищо не разбираш. Лекарство против заразна вулканична скала никога не се пие. А то тогава как ще се излекувате? Е, как ще го втрия в корените на косата си? Има логика. Давайте, принцесо! Ние сме с вас! Пусахме това! Не! Защо? Беше толкова млада и розова! Фин, а? Тук е инструкция. Я, дай да видя. Внимание! Тато, чин, чон. Предизвиква тридневен непробуден сън! Разбирали се. Но какво ще правим цели три дни
докато принцесата спи. Не знам, Джейк. Какво можем да правим? Ти? А? За какво е време? За ядене! Не! За какво е време? Чакай, чакай, знам го. Две, шест, по-съм равно на кой квадрат. А, чакай! За приключения! Да! За приключения, сладки забавления. Служи приключения с човек на фин, към непознатото вървим. Време за приключения с Вини Джейк. Джейк, праз! По-добре да вземем с нас. Да. Кой знае какво може да се случи тук за тези три дни? Хайде, принцесо, идвате с нас. Хайде! Приключения за вас! Да! Въртахме сърцета и каза много хубаво, после трябва да отпразнуваме с косотийките ти куки. Нали? А, как харесваме. Сега ти трънки, но пити може би ти слада картата. Може би не. Куки, моля те, а не сега. Така. Това е картата.
Да, но си близко. Ти може. За храната на боговете. Но за да получи, трябва да заведе русалка. А, добре, че имаме русалка тогава. Имаме русалка. Тя бе ли дей дали се заклещи в една от дупките на кораба? А, добре. Сега другото нещо, което трябва да направим, да отидем в задната част на острова. И как ще отидем, като кораба не мога управляема? Ей, вече ти казах, не сме на това, ли Рома? Как така няма Рома? Не, не, аз бяхме. Не може без Рома да пътуваме, не може такива неща да се случат. Просто се заробим. Ще го поделим по пиратски. Братски. Бъде порадно. Боцман, какво правиш? Имитирам пуша, където не просветени, да не могат да го видят. Пуша. Аз съм капитан на бутилката и няма да изпълнявам никакви желания, връщи кучета. Морган, стари приятелю. Чак, плоско куче! Тога не съм те виждал. Не съм виждал тази путра. Дължиш ми. Дължиш ми какво? А ти пари. Корма потъна. Парите ги изпих. И двете кучета. И двете. Е, ти ли стана нещо от толкова ромбе? Не! Ама не си джин. Абе, какво ни пречи? Ние тук сме на моя екипаж си и може да те завършим да хвалим на колита. Има крок. Просто силен аргумент бих казал. Но какво ни пречи да те завършим да те хвалим на колите и да ти вземем Рома? Аз мога да правя магически ром. Не са ти. Предначали навсякъде. Е така, за, като се обърнах, кажем, младши ти смели си? Не знам, капитан. Ей, помисли бързо. Така, сега ще науча на първата пиратска хватка, която трябва да научиш, когато си се определят много врагове. Те са по-силни от теб. Ага. Трябва да си справиш пред тях като мъши. Шейната перва. А? Къде? И да бягаш. Обърнете кораба след тях! Абе, стига, кораба! Стрелите с уръгата! Няма ме удатя, бе. Греби! Греби! Ще те пим на чак! Къде ти да се скриеш? Може ли да се пъча? Да. Греби, че... Къв е тоя скоро, бе? Няма, бе. Няма, бе. Екипаж, няма. Бати да се пим, защото греби само от едната страна. Добре, а така, тогава сме. Сега отиваме в битвата кръчма. Там казаха, че има нетни убийци, които ще се оправят с море. Казат се Акаме на Ранто. Русицо, бе! И твой! На 20 минути. Опа. Най-трейте е едно от най-тайните поделения на революционната армия. Основната им функция е да извършват убийства и да събират информация в столицата. Това постигат с помощта на група тренирани убийци, готови да забравят всички предразсъдъци в името на по-добър живот за онези, които страдат от тиранията на империята. Това е Леоми, един от по-старите членове и експерт, що се отнася до валидиране на мишените, които трябва да бъдат ликвидирани. Тя е елегантна дама, притежава истински финес, изящество и маниери. И,
Като жена с положение, рядко си позволява да прекалява с алкохола. Глубок, оптимист, безгрижен, вярва в способностите си и не забравя да покаже това пред врага. Но не прекалява, знае кога да бъде сериозен. Що се отнася до жените? Е, мъжът си остава мъж. Особено когато наблизо има прекрасни гледки. Това е един истински мъж и войн. Със своето физически здраво и стройно тяло. Бойни умения, надминаващи 99% от очакванията на противника. Млад би покорил доста сърца. Но не се радвайте предварително, мили дами. Този мъжки екземпляр предпочита компанията на хора от своя пол. Като един от най-новите членове на Найтрей, Сусано трябваше доста да се доказва. Бе мърляв, разхвърлям, което определено щеше да му донесе неприятности. Но пък се оказа изключително разговорлив. Сусано, видел ли си на Дженда? Приятелски настроен? Не, Сусано, ще ми вземеш ли нови дойно на малкатичето? Не. И много тактичен? Леоне. Когато продължиш така да пиеш, ще трябва да обясняваме на хората, защо на улицата се разхожда. Скъпаня! Като цяло душата на всяка компания. Алика? Айде! Добро утро! Добро утро! Добро утро, Цуми! Цуми, отиди да се будиш, майка. Защо аз? Защо ти стана последен. Не хубаво. Много строга диета.
И къде бяхте, ако мога да попитам? Черпи се, малко. И не ме сейте! Ти бързи сърдито! Ти по-много разбираш, няма какво е. Сигурно искала да остане на семейства Цуми. Или той да извика. Ама, това не е вярно! Вие нищо не разбирате! А това е шефката на Найтрей, на Дженна. Не се тревожи много-много за подчинените си, почти никога не се кара и не ги наказва. Като цяло не си дава зор, но поне води здравословен начин на живот. Ти са какво? Леоне, къде е? Забравихме, Майк! Така да сведи ги по стаята, тия ще ме довършат. Ще платите колкото е нужда. Абе, явно си това много е скучно.
И за телевизор не ставиш. Ай, изчезни. Аз съм малко гладна, ама то чипс не ми харесва. И аз. Акаме! Сусано! Гладни сме. С готвини? Да. Добре. Само тъй са. Тя е слишком права. Идвам сам! Омак! Боже! Омак! Омак е вкусна!
Хей, гада на свирка, са от Нагаме! А, здравей, какво носиш? Отдавам от Нагаме. А, браво, устрои го. Една мяка, да. А, какво става тук? Този простак ми докосна гърдите. Ти, мразник, как не те е срам? Как може да бъде нещо? Значи, вие, момчета, сте... Няма думи даже. Пиша! Да фанар! Кога ти не трябваше? Кога ти не трябваше да идеш? Едва два ходиш правили. Но... Днес аз трябваше да съм на пост. Всичко провалих. На какво става тук? Този глупак ме убили и явно жените, които не са надарени като крави, не са красиви. А, но май, аз мисля, че ти по-лъска си си хубаво. Мило! А, чакай малко! А, ти! Вие си, че не са напи! Как може такова нещо? Какво? Ама често ли се случва? Често, това не е ежедневието. Какво се случва тук? Какви бяха тия караници? Нищо, играем си! Мама? Да. Ние сме добри дечица. Давай! Лубок! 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 Играли сте си вие? Да. Ай, казвам се сухо. Сухо? Сухо, да. Манчите си. Убрай.
На кораба, не ги натупаме едно хубаво, не вземем русалката и не отидем на обреченото място. Може би защото са повече от нас и са по-добре положени. Малко чакаш, ще оправя всичко. Чакаме. Това да е някаква черна магия. Не, не, не. Чакрата е това, което движи всичко. Говори за Рома, значи. Това ли движи всичко? Така че знам, не съм... О, капачката. Били ми подавай капачката. Капитан, мисля, че водите отнесло. Ето, донесе, донесе. Ромко, ти не си опитал, нали, мать? Ама тя, там е личната колекция, мах ли си? Значи, казвате, има карта на съкровище. На мястото, за което правят... Имат карта на мястото, където правят храната на Пупове. Това е добре, защото неговите рибени ясни не струват. Да се скатам, да се скатам. Ще се скатам, ще се бие, уче, ще се бие. Ще се бие. Не го правя си. Аха, значи не дайте да се предадете? О, да, секунда. Оп. Не, дойдох да ти стритам. Онова нещо, на което сядаш и което се намира. Така бе, не мога да кажа, защото имам макината. Задники ще ви стритаме, бе. Задници да се чувстваме. Какво има на това? Ром. Се шви ти, бе. Кеки... Кеки не ще бъде... Бъде това! А? Чеш... Нямам идея. Кеки не бъде на мъдчица! Аз съм моите клонинги, бе. О, да, приличат. Някакви клони, няма да ви спася тука! Така е, така е. Прави си, лепно да се прави, че... Така бе. Не сме, моя чумче. Конайче. Аз за... за тебе дъвчица. За тебе нищо. Кафе но ще отчете! Кафе но ще... Кораба беше на баща ми! Моето злато беше наследство от губернатор! Знаеш, че го откраднал! Да ни спадаме в подробности. Крадец! Подлец! Мошенник! Мизерник! Да спреме с комплиментите за лошата! Здравейла! Да, да спреме с комплиментите, мога. Така, Морган, нали знаеш, че освен остър, т.е. добри, ох, замах се главата. Освен да си добър с меча, трябва да си добър и с острия си език. Прав си! Знаеш ли, че ми измазвате пред кожата с две крачки, а? Само това е потуши красно куче! Корабът ти прилича на римена опашка. Ще срадаш от оранжевица. Ще ти щупа миничките. Ще те дърпам за опашките. Разсейваме се! Разсейваме се! Морган, да ти споделя едно нещо.
В пиратския кодекс пише, че когато покрадим дуел, има красиво разгорена русалка и такъв хубаво изглеждаш руст клонинг. Дуел отпада. Малко в пиратския кодекс, ако беше той, ще се задника. Я ще ти стрикна твоя. Майта е вързна. Айде. Моята пък е по-хубава. Има си... Чакайте, чакайте! Куки, куки, куки! Мога говориш нормално, само наши хора сте. Капитане, трябва да ви кажа, че от старборд приближава кораб със сламена... сламена шапка на знамето. Няма проблеми, аз съм приготвил една малка магичица за всеки, който се приближи до нас. А ти идваш с мен? Искаш ли да ти покажа защо ме нарича царя на горите? Нека пада. Можете, наистина, имаш толкова хубави очи.
Каквото? Е! Кои сте вие? Врагове? Какво правят тези на кораба? Трябва да викна другите, не мога да се бия сам с тях. Абсурд. Ама те са само момичета. Момичета? Какво? Те са само момичета. Мога да се справя. Екипажа разчита на мене. Давай, Абсурд. Можеш. Ти си единствения, който може да се справи с това. Ей, вие! Да, вие! Не знам кои сте, но... направихте огромна грешка. Вие да не сте ловци на пирати, които са дошли да ме заловят. Ако е така, да знаете, че в момента сте заградени от 1000 члена на моя екипаж. Така че, ако искате да избегнем кръвопролитие, вашето кръвопролитие, можете да се махате. Но ако някога повече се върнете, ще видите тогава. Усоп, сериозно ли? Каква е тази смелост? Зоро, Санджи, какво? Вие защо сте момичета? Чакай, че какво? Това е Санджи! Защо? Но ако Зоро и Санджи са момичета, тогава това е моята възможност. Ако ги победя, аз ще бъда втория най-силен на екипажа. Това е моята възможност. Не трябва да я оставям да минава. Ей, Зоро и Санджи, слабаци такива. Хайде да се бием, ще ви победя даже без моя велика бух. Какво? Ела ми тук, бе, идиот. Тоти! Косата ми, какво направихте? Тъпанари такива. Санджи, стига да е. Не че е толкова. Ей, сега. Не ме охвайте, аз съм слаб. Ти страхилизата си човек. Знаете, че съм по-слаб от вас, може да поставите. Век, много си страхилизата. Къде ти е тази смел, че се помисли за смел? Точно ти! О, така ли сте си играем, а? Да. Ей, Санджи, Зоро беше този, който ти сложи червей в супата за нами и Робин онзи ден. Какво? Чакай, Зоро, ти ли беше? Чакай. Особ идиота към те! Значи е вярно, сериозно ли? Оставете само за една минута да ми пазиш супата, а сега нами Робин ми се сърдят вече цяла седмица! Санджи, моля те спри, моля те, ще ти обясна. Аз просто... не иска да го направя, не бях. Никой не съм правил, че имаш чувства към мене, все пак съм. И... съжалявам. Чакай, изревнало. Но все пак, как да ти простя, аз ти се доверих. Мислех, че си различна, както виждам нея. Не са. Като останалите си. Моля, не се желавам. Чакай, какво? Къде са ми парите? Чакай. Моите ги няма! Какво става? Нами са, добре. Чакай, малко вече разбирам къде са ми изчезнали парите. Ей, да убиеш на Нами, може би не и тя. Наистина ли си мислиш, че точно аз бих откраднала вашите пари? Що бе така, винаги може да ме проверите. Не каз, моля ви! Айде. Чиста е. Сега повярвахте ли ми, идиоти такива? Не мога да ви понасям. Ставете ме на мира. Чао. Лека нощ. Сега, Щом не е Нами? Единственият, който остана е... Услава! Какво? Защо обвинявате винаги ме? Винаги като стане наистина това, каква съм ти виновен? Така, не, вярваме, че това... Не трябваше да оставаме кои ме. Аз ви казах, че трябваше. Това беше най-хубавия кораб. Как може постоянно да ме хора? Хора! Ама че ти е трябва да бъдя! Хора, махнете! Уф, изслушай сега. Значи, няма да слушам. Имате ли си представа колко е часът? Не стига, че заради Робин цял. Както и да е. Какво? Може да бъдам по-тихо. Човек, слушай сега, стия. Само да празним глава в приказки да ми дръпкаш. Слушай сега, с Санджи с момичета, особено ще краде парите, нас не... си на невинна, тал път не е тя. И не знам какво да правя, чувствам се замаяна, тия емоции, които съм прихвърлила са ужасни. Чакай, бе! Чакай, бе, Луфи! Луфи, това е Луфи, не ти! Слушай, бе, това е сериозно! Зоро, откажи се, няма смисъл. Загубихме от този момент, когато видям особо. Добре, чакай, какво е това? Хора, какви сме? Така, най-важно създание са гинат
без спечелен от Санджи! Честито, Санджи! Ти спечели 549 литра ске и катани от последен модел. Благодаря за отделеното време. Аз най-така я спечелих. Сега всички момчета ще знаят коя съм аз и ще се лепат като мухи на мед. Сакета, право. А, да, на мен не ми трябва сакетите, катаните. Можеш да ги задържиш. Сакетата? Катаните? О, как си напия, мани! Санджи, може ли, моля, искам месо още сега, моля те. Не. О, Санджи! Не. Могла да съм? Не. Може отворна? Никво. Санджи! Моля те, Дева! Но сега, значи! Хора, хора, хора! Стоят цял нощ да си поява мечета и накрая стана! Хора! Вижте! Хора! Край! Някой се още пръща ли ме внимание? О, още ме игнорирате ли? Сега ще видите вие какво ме е мен! Какво става? Пак ти е чувство! Какво е това нога? Ах ти депресията! Трябва да умре и се превръщам в следващия живот като скарина. Нещо полезно. Не като мен. Не се мини. Ти си прав. Аз не мога да готвя за вас. Аз не го заслужавам. Защо се родих такъв? Месо! Защо ме напусна? А ти свърши. Като умра, искам да се превърна в месо. Ако може да е тежко. Любимото ми е. Поне сега сме сляти заедно. Докато туалетната ни раздели. Защо всички са депресирани? Защо? Това сигурно е нейната сила. Да, това трябва да е нейната сила. Но аз... Но защо на мен не ми влияе? А, да, аз съм си винаги депресиран. Това означава, че аз съм единствения, който може да се справи. Това е момента, който чаках. Соп, ти си единствения, който може да се справи с тази задача. Тя само му иди. Ти може да се справиш. Всичките ти обичат. Ей, ти! Да, ти, точно ти. Направи най-голямата грешка през живота си. Когато реши да нападнеш кораба, в който съм аз, великият герой на Соп. Но какво? Как така силата ми не те бия? Какво по дяволите си ти? Как? Какво си ти, велик войн Соп? Ти си мислиш, че на мен ще ми повлияе дяволска сила? Аз съм имунен към всички дяволски сили. Какво? Но как? Как изобщо може да съществува като човек? О, Боже мой! Ти си най-силният и най-смелият и безстрашен лицар на света! О, Боже мой, Касапка! Бъди млад капитан, обичам те! Рицар? Капитан? Да! Аз съм най-великият рицар, най-силният капитан, който тези седем морета са познавали някога. Ще бъда твой капитан, да? О, Боже мой, спирам магията! Касапка, бъди млад капитан на нашата сватба утре! Да, ще бъда твоя капитан, разбира се. Спомена ни се за сватба. Сигурно нищо не се е причуло. Аз ме причини на мен. Знаеш ли, че веднъж убедих до фламинго? Сериозно? Да, наистина да. И не бях закусвал, и ми беше чупена дясната ръка и левия крак. Наистина? Да, наистина. Сокой! Ей, Санджи! На мен най-после ми потръгна с момичетата ще... За разлика от тебе! Ей! Как ли бъде? Показвам, че има човек, който може да стига до съкровището на пица. И това е... Мозо. Благодаря много за вниманието. С Богом съкровище. С Богом ще ти напомня. О, не! Какво ще поеме сега?
Как ли е, Луфи? Луфи, чули новините? За изчезнато месо ли? Да, просто не мога да го преживея. Да, не, Луфи, не ме обърквай. Прочетоха поредната страница на дневника на Голд Роджер. Извинявай, че ви чуваш от мен, но само един човек знае как да стигна до Лампис. Трудно ми да го кажа просто. Зоо. Не! Е, стига, бе! Не е чак толкова зле! Да, извинявай, по-зле! Ще те подкрепяме винаги. Луфико! Ела! Стробин сме, имаме месо! Месо ли чух? Това е Нами, бе! Ами, Нами и Робин, както и месото, разбира се, ще ме утешат. Аз отивам да работя в Макдоналдс от утре. Ама чакай, не ли кей си, не ли си? А как се бе? Няма, а ние? Какво за вас? Може би сме момичета, цити нещо. Ще ви не бяхте ли? Не. Е, напък на мен ми слъши месото. Вие станете момичета и на мен ми е гаден ден обаче. Аз се оставям. А Фигър се. А какво е този език? Чакай малко, Луфи, Луфи! Луфи се, пак! Е, браво, пе, останахме само двете. Двете, да. Цялата команда се раздели. Какво ще правим? Пати, неблагодарния си! За какво правих този репортаж с Голди Роджер? Е, за какво си? Чакай. За нищо! Ти ли го направи? Но защо? Да. Да останам сами. Така си? Си бил много много. Айде да продължим тази, да я бяхме стигнали. Съгласна съм. Айде, бе! Кутета е свободна в момента. Хайде на там. Зоо, бе, можеш ли да си толкова загубен, бе? Не е на там. Ама на там е мазето. Не. Чакай. Чакай, Зоо, Сачи! Сачи!
Не бивамо, не бивамо! Не бивамо! Морган, да забравим за това, а? Да! Аха! Спипахте! Два! Два! О! Пропусна. И ти? Това не е възможно. Според мен нашите куршуми се срещнали по средата. Праси! Забравяй. Че не знаеш тишенията ли? О, така бе. Морган, ние няма как да ме повиш, аз вече знам всички ти движения. Е, това ли? Отясно, отляво, под кръка. Отляво ли? Нали ти каза? Но и аз знам всички твои. Това не е възможно. Отясно, отляво, че ще ме назови. Морган, ние сме стари врагове и сме много равностойни. Е, но вече не сме. Спирам ракия, рони коняк, мри от кеми, стъпши ме, мре! О, чакай, чакай! Добре дошли в Sword Art Online. Моля, изберете вашия профил. Добре, добре, значи искам да се казвам. Чак! Заето. Чак, спадам. Заето. Капитан Джак Спаро. Капитан Джак Спаро, хубавия 221 плюс. Абе, ти майтапиш ли се нещо или какво? Чакай! Свободно, добре дошли в Sword Art Online. Изберете вашия клас, моля. О, какви хубави цветове. Дали тук можеш човек да си открадне едно корабче, примерно? Ще бъде толкова яко. Няма да се смъкнеш толкова лесно. Момента цъка тук. Не ми пречи. Явно това ще хващам цунамито. Драги зрители, моето име е Сада, по-известна като Шино, света на Гънкел онлайн. Обичам да играя игри. Не просто обичам, а обожавам ММО-та. Аз съм най-добрият снайпер в света на Гънкел онлайн. А това... Това е Кирито Пум. Най-доброто, мило и смело момче, което някога съм виждала. Той си има приятелка.
пса се усмихва и го отнема от менсата на една друга игра. Sword Art Online! Ала, аз имам план. Виждате ли това? Това е програма, която така ще бърка живота в играта, че няма как да го направи мой. С него ще мога да участвам с този мой костюм в Sword Art Online. И така, но как да го активирам? Кихането, да, кихането, то ще помогне. Какво ги очаква? Хей, хей! Аз съм Юли. Създадоха ме, за да помагам на героите от Sword Art Online. Тук срещах мама и тате. Тук срещах едно момче, което е създадено да помага на останалите като мен. Кирико, и аз не се мисля за това, за което и ти. Мисля, че да, Асуна. Тате? Юи, си ли прекалено малка, за да мислиш за такива неща? Къде го срещна? Как се казва? Преживейте го, окей? Какво се случва с нея? Апдейт, може би? Тя няма как да погасне. Паче на силен раз пубертета. Нашите, слушате ли ме изобщо? Откакто станахте герои в това Sword Art Online, станахте голяма работа. И спряхте да ми обръщате внимание, а? Юи, май е добре да поговорим за някои неща с тебе. Ако ще ми разправиш на тези глупости за птичките и пчеличките, вече ги знам. Първа ръка! Асуна, айде да го обсъдим на пътя към подземието. Кое ни чака на входа? Добре. Айтами, пранети, брони. Ако вижте ме нарпя, истински. Нали така съм? Не. Как така ли? Не. Ама той ми каза, че така сте тръгнали. Защо ме излага? Аха, моля си, нищо такова не съм казвал.
Аз съм провалена. Няма нищо, айде, айде, ставай. Браден, така и така трябва да има през следващия бос. Напред! Там става много тъмно. Кири, може ли ти да водиш? Оф, добре. Айде, партия! Thank you! Колай, но мисля, че има по-гъв кракатин. Майка да! Не е смешно! Айде, продължаваме. Покажи се! Добре дошли в моя замък, мъртъвци! Приветствам ви! Първото, което е да сме мъртъвци, второто, което е сме живи и третото сме мъртъвци! Никой е мокри! Ама защо плачеш от него? Не, не прави нищо, моля ти се! Момчета, готови ли сте? Напред! Не! Не сте повече от мен. Ама ти откъде се взеха? Казах ти! Ма дема си! Няма значение! Никой! Айде, открия чистото превъзходство. Какъв е плана? Провизация! Убийте ги! Не знам ли какво работи? Айде да го убием този. Давай! Смятате се за много силни? Нямате шанс срещу мен. По-добре се върнете в градинката на трето ниво да се натискате по пейките. Кирито,
Сумна. Кирито. Девчата. Това няма да трябва на нас. Това също... Yeah.
Джей, с молба да разкажеш как да разбере едно проклятие. Трябва да го прати да се бие с най-силният бос в играта. Говорихме ли си? Еми добре, момиченце, добре. Сигурна съм, че ще се проблеми. И когато това стане, аз ще го списа и ще се влюби в мен. Каква беше таз? Здравейте, герои! Болът съм уви, че е наш проклятие. Как бих могъл да сваля едно? Едно проклятие. Това проклятие, значи. Ама, Кирито, ти си момиче. А това е хубаво момиче. Виж, ние сме близки приятели и всичко. И се знаем от толкова време. И какво? Да ни искаш ли някой път да си ти? Не си го. И губи се, Брай. Окей. За да развалите това проклятие, трябва да отидете в най-далечната земя. И да победите най-силният бос в тази игра. Ще стигнете до там, след като я покажи как. Хайде, добре, да вървим. Така ли ще трябва да правиш тази суна? Ти този вид я суна? Може ли, ако не мога да гледам? Това е много участно. Не! Добре. Така трябва да минаваме през финалния бос. Няма ли сте добре да извикаме Юичан? О, еми, тя Юи е в една такава особена фаза. Какво съм баща ми? О, здравей, Юи! Ами, нали разбираш, че си в един такъв особен период? Трябва да ме приемеш такава, каквато съм! Що за баща си ти? Юи, много добре знаеш, че аз и майка ти те обичаме безкрайно много. Искаме да ни помогнеш да владим едно чудовище. Поне знаете, че без мен сте обречени. Защо просто не идете и да умрете като едни истински герои, които ви всъщност сте? Юичан, какво ти става? Юи, може да се помогни. Хубаво. Босът има две фази. Втората ще умрете. Ха, ха, ха. Сега да остави на мира и не ме занимава с глупости. Имам среща. Поне беше някаква помощ. Само казвам. Айде да вървим. Що не си оставим момиче? Преди 1000 години аз бях най-силната чудовище в тази игра. И сега, благодарение на този хак, веднага ще има това на силите си. А
Татя, как си? Thank you.
Какво тъмно? Кирито! Асуна! Кирито! Цял антракт време, бе! До антракт до 16.40!